Созопол е място, което винаги ме връща в младостта. Много се радвам, че се връщам всеки път и че намирам онзи спомен и онази същата свобода и в днешни дни. Вече съм тук. Знам, че те чух. Пазил съм всичко, което с мен сподели. Знам, че си с мен и когато греша. Знам, че ме чуваш, когато мълча. Всички пътища водят към теб. Всички пътища водят към теб.